развиваме темата тук в студиото, уважаеми зрители, като ще си говорим едновременно за досието на автомобила, който караме, обаче и за електронно досие, своеобразно така го наричам аз, на всеки един от нас като шофьор. Мои гости са бившият шеф на КАТ София Тенчо Тенев и Румен Дунев, който е част от Българската федерация по автомобилен спорт. Здравейте на вас, господин Дунев, макар и от разстояние. Здравейте. Господин Тенев, добре сте дошли. Да започнем с вас като гост в студиото. Първо, звучи като добра новина за всеки един от нас, пак като потребител казвам, ако тръгне да си закупува автомобил, да не кърши пръсти и да се чуди какво сега ще си купи. Дали ще бъде измамен, защото е врътнат километража на потенциално новия му автомобил. Изобщо, цялата история на автомобил. Винаги това е големия въпрос, когато си избираме кола. И предприемаме такава крачка. Разбира се. Добра новина е сякаш това. Много добра новина. Даже закъсняхме с изготвянето на такова електронно досие на автомобила, защото в Европа, когато отидете в някоя автокъща, особено в Германия и по-развитите европейски страни, тези неща ги има. Хората могат да ви изкарат какво е правилно по автомобила, кога му е сменено маслото, кога са му правени ремонти и всичко останало, което е нужно за един автомобил. Така, по този начин, купувачите, които купуват автомобили, ще бъдат сигурни, че автомобилът няма нещо преправено по него някъде в някой нелегален сервис. До тук добре. Обобщаваме, че това е една добра стъпка. Обаче, идват следващите подвъпроси. Как се контролира това? Как се събира тази информация? Ние сме майстори в България, но това все да му измислим начина. И общо взето идеята да се е да се лицензирани всички сервизи и то да има така сериозен и да има и санкции за тях, ако евентуално наистина направят нещо, което не трябва да се направи, да им се отнемат лицензите, да не могат да работят. Кой ги дава тези лицензии, прощавайте? Ами лицензите ще са от Министерството на транспорта, най-вероятно, тъй като електронното досие ще го прави електронното правителство. Министерство на електронното иновациите, управление. Да, електронното управление. Като трябвало, система, да. Тези автомобили, които сервизите са горе-долу свързани и с годишните технически прегледи и с ремонтите на автомобилите, така че няколко министерства могат да го контролират. Министерство на транспорта и нашето Министерство на вътрешните работи, евентуално в един определен така момент, процент от тези неща, така че мисля, че ще е много добре. Вие сте права, само да няма бъркане в системата при правяне на данни на автомобила, което е лошо. Присъединявам към нашия разговор, господин Дунев. И към вас си позволявам да задам втория ми въпрос. Поздрави на господин Дунев. Да. Имате поздрави от господин Тенев, трябва да го чувате. Господин Дунев, как ще се справим с контрола? Как ще се случва това лицензиране на сервизите? Струва ми се доста дълъг процес и не до там сякаш съм уверена, че всичко ще бъде под контрола на властта и ще бъдем абсолютно информирани по правилния начин за историята на потенциалния ни нов автомобил. Ако отидем в някое по-малко населено място, дали всички сервизи имат лицензии, които властта ще им дава? Не знам, чудя се. Това са въпроси, които изникват. Ако трябва да направим един паралел, както една болница, за да може да извършва операция, тя трябва да има някакъв лиценз. Така за ремонта за самолети, не може да прави техи ремонт на самолети, трябва да има лицензиран сервиз, който да обслужва тази техника. А и в двата случая, които давам като примери, завитък човешки животи, за това аз лично считам, че упражняването на сервизна дейност не с лицензирания на първо време с регистрация на сервизите. Една проста регистрация, всеки един, който иска да извършва автосервизна дейност, заявява в Министерството на транспорта, че иска да осъществява тази дейност и се регистрира. Тогава такъв сервиз считаме, че може да попълва тези електронни книжки достатъчно. Сега, тази регистрация извън регистрацията на юридическо лице, защото те в момента сервизите в голямата си част, вярвам, са регистрирани като юридическо лице, т.е. като дружество, което работи. Да, като търговски. Аз за това казвам и давах тези примери преди малко, за да извършвате такава сервизна дейност по самолетна техника, въздухоплавателни средства, трябва да имате някаква регистрация, трябва да имате някакъв лиценз, а не само юридическо лице. Там е разковничето, защото в много голяма част от тези така наречени малки гаражни сервизчета, там няма касови апарати, там няма
абсолютно, дори няма и на регистрирано юридическо лице. Затова считаме, че всеки един, който иска да работи в бранша на автосервизната, на автосервизите, трябва най-малкото да направи една регистрация. Вече след като се направи регистрация, компетентните органи, всеки един съответно община и така нататък, минават, виждат, оглеждат условията и съответно дават своите предписания. Така че това е първата стъпка, която е много важна и ние многократно от Националната камера на автосервизи България сме пускали писма в тази посока да има регистрационен режим на автосервизите. И това е, може би, първата стъпка преди да минем към електронното досие, защото хората, които трябва да попълват тези електронни книжки, те трябва да са упълномощени за това. Както годишните технически прегледи не можеш да имаш само юридическо лице, трябва да има хора, специалисти, преминали през съответните курсове и така нататък. Има логика. Добре, господин Донев, на финала към вас въпрос последен. И то е как ще се избегнат онези шашми, съжалявам, че така се изразявам, с превъртането на километражите. Това да знаем, че се случва. Установява ли се обаче? Има ли механизъм, по който да се установи наистина, че километража на автомобила е превъртян? Има механизми, има инструменти, има уреди, които могат да проверяват тези неща, тъй като освен в самия километраж, това, което простият потребител вижда на таблото, има още съвременните автомобили, имат между 20 до 60 модула и във всяко едно събитие, примерно дефектира седалката, някои от моторчетата на седалката, то записва в съответния модул, че има проблем и може да видим на какъв километраж, в колко часа е и на коя дата се е случило това събитие. Има още много други модули, в които всяка една грешка, записана по време на експлоатация на автомобила, може да се засече и така като се закачи този уред към автомобила, той изтегля всичките модули, събитията, които са регистрирани вътре и като се види коя е най-голямата стойност на километраж, това се приема за най-близка до реалната. Така че възможности за манипулации има. При малките автомобили, които не са с чак толкова много модули, хората, обикновено, които превъртат километражите, могат да направят и всичките модули, пак да не може да се разбере, защото във всичките модули информацията е синхронизирана, но един скъп автомобил може с над 60 да модула, това е нещо изключително трудно. Добре, благодаря ви много, господин Дунев, за това, че се включихте в ефира ни. А сега продължаваме разговора тук към неговия финал. Сме, разбира се, с господин Тенев. Обобщихме, възможно е да се случи това досие, възможно е да се упражнява достатъчен контрол и е възможно да се лицензират масово, дори разбира през регистрация. Разбира се, физически лица, юридически лица, еднолични търговци да се регистрират в системата. Тоест не е невъзможно. Ще има невъзможно, трудности, разбира се, да. Но е възможно това нещо да трудно се случи, е, да проработи. Има... Господин Дунев правилно каза, има малки работилнички, които са физически лица, нямат право да направят, нямат възможност да направят една фирма. Просто се регистрира в общината и оттам му дават определени кодове за достъп до тази система и като е регистриран, като се плаща данъци, човек ще работи. Тоест и те могат да се включат. Разбира това се, не означава отлив от мисля, че не е толкова затваряне трудно да се на направи. Сервизи и така нататък. С тази съвременна електронизация всичко може да се случи. На финала на нашия разговор с вас, именно с вас исках да обсъдим тази тема като бив шеф на КАТ, конкретно за столицата. Съобразно дигитално досие на шофьорите. Дадох пример от информация, която и колегите се постараха да извадят. Правиш тежко нарушение, например, в Германия. Оставаш веднага без книжка в България. Точно така. Така и трябва да бъде. Всички нарушители на пътя стават видими за цяла Европа. А данните за тяхното поведение да се съхранява в информационна система. Затова си позволих да направя аналогията с тези досиета на автомобилите. Ние имаме такава система. Системата Респер, в която можем да разберем, да направим справка. Въпросът е само малко повече да се разшири. И като знаем, че този водач в Германия му е отнето свидетелство за правоуправление, няма да има право да управлява България, тъй като веднага ще се изпрати информация до съответната страна. Няма да е лошо и да еднаквят и закона за движение пътища в цяла Европа да са почти всички еднакви като чинове и като спазване на всички останали законови разпоредби. Но вижте, в Германия, например, за много висока скорост, не в Германия, другите европейски страни за много висока скорост се взема свидетелство за правоуправление. Като го чукнат там, че му е взета книжката, в България няма да има право да управлява един известен период от време,
което наистина е много добре. Въпросът е само да се случи по най-бързия начин, за да може да усетим и ние всички тези рестрикции, които ги има в Европейския съюз. Добро предложение, което наистина се заслужава внимание и трябва много по-бързо да се направи. Това предложение може ли да е основа за намаляване на нарушенията? Разбира се, ПТП? Разбира се. Значи има хора, които притежават едно-две свидетелства за правоприемство. Може да има две свидетелства за правоприемство, да си карат българското в България и като не се му направи справка да се види, че в Германия дава другото. Книжката дава другото свидетелство и така държи. И най-вече малко повече контрол от страна на пътната полиция. Често пътувам в провинцията и виждам как колегите, например, направим впечатление Пазарджишката магистрална полиция, как управляват с един стар Opel, който е на 25 години на 1 милион километри. Не е приятно, като срещнеш пътен полицай с стара кола да контролира по пътя пътникопоток. За съжаление, това също го констатирахме, беше в седмицата след протестите на футболните фенове срещу БФС. Тези размирици и сблъсъци между протестиращи и полиция, които настанаха, то ми гостува тогава заместник-председателят на Синдикалната федерация на служителите в МВР, господин Илия Кузманов, и с него стигнахме до този момент, че всъщност недофинансирането и това как всъщност и служители нови автомобили, закупуват, ново оборудване да на колегите, нещо, чисти спрятнати на пътя, като го види, защото чуженец, като влезе в България, първо минава през митницата, после минава през пътната полиция. В някои случаи това касае и изпълнението на техните служебни задължения. И да се оборудване с техника и малко повече пътна полиция на пътя, за да видят хората, че наистина има контрол. Благодаря. Тогава наистина ще намалят произшествията, а особено сега с тази електронизация, такива хубави автомобили с големи системи за безопасност. Надявам се, че много скоро, както казваха, изпоставиха амбициозната цел 0 загинали на пътя 2050 година. Това може да се случи. Дано. Благодаря ви, господин Тенев, за това гостуване. Уважаеми зрители,